хибрид SNA 12000 вата изходна мощност. Трансформатор външен за включване на хибридна функция. Ето, MuxPower SNA 12 кВт. В щатите, между другото, може да го видите под марката EG4. Го продаваха преди, сега вече са влезли директно с MuxPower. Предпазители за лоуда и за смарт лоуда. 163 ампера. За батерията има прекъсвач. Ще отворим после да видим. DC брейкера. Power. Ето го и вътре. На пръв поглед доста солидно изглежда. Да започнем от батериите. Хубаво е тук, че са помислили за два порта за батерии. 2 плюса, 2 минуса. Тоест, тук може две отделни батерии да интегрирате, а не е нужно да ги правите примерно на шина. Ако са две батериите. Предпазителя е 300 ампера, като на 375 вече задейства. Нисковолтови 60 волт до всъщност рейтинга му е 80 до 80 волта. Доста солидни. Тук проводник с 200 квадрата сечение може да се постави. Надер, добра апаратура. Ето тук ми направи впечатление при трансформатора. Вижте какъв детайл тук, дори ако не се ползва, просто ето как е решено. Комуникация на батерията, паралел ако свързваме, мисля, че до 16 единици паралел. Smart Load, ако искаме да ползваме Smart Load, генератор и грид. Съответно, тук за генератора и за грида с клеми, докато тук Smart Load и Load са автоматични предпазители. Т.е. изхода, при изхода на инвертора не е нужно да имате допълнителни, да поставяте допълнителни предпазители, те са интегрирани и си идват с самия инвертор. Така, тук отново доста сериозно сечение. Значи тук е поне до 20 и няколко квадрата със сигурност, дори повече. Соларните панели, 4 стринга, редови клеми. И тук
За DC-то пак доста сериозен проводник. Това е Гришев диск квадрат. PV switch, това е за прекъсване на веригата на соларните панели.